е на пазара на аудиторски и консултантски услуги. Моля, заповядайте. Здравейте на всички. Първо на отношение, аз не съм Мария Борска. Сам аз съм основател на Антон. Напълно съм наясно с целта на тази конференция. А тя е именно да ви запознае с предприемачи, с които да обмените опит, да се срещате с тях, да разберете за техните неудачи, успехи и така нататък. Това ще се случи след малко. Ще ви запознаем с основателя на Grand Thornton България. Преди това обаче искаме да ви запознаем с други две гледни точки за създаването на тази фирма. Това са тази на редовия служител, който се явява аз и на стажанта. И накрая вече в начало. Първо записах курс Intro to Computer Science на програмиране. Мисля си, че съм много бърз компютрите. Не се оказа точно така. След това почнах икономика. Също не потръгна на нещата. Хубавото нещо на университета е, че до втората година може още да не си си избрал специалност. Това се случи с мене. И накрая заех да ще той имаше курс по бизнес администрация, маркетинг, счетоводство, финанси. Това вече ми хареса. Така и открих, да кажа, моето признание, писание. Като част от професорите ми, не знам дали още тук ми околен, алфийска градка, ме насочиха към опита. И завършвайки вече 4 години по-късно, 27 година, се насочих към пазара на труда, уредих си две интервюта с партнерите в аудиторски фирми. Едното Grand Thornton, другото е едно от фирмите Big 4. Те се оказаха в един ден. Първото интервю в Big 4. Отивам в корпоративна обстановка, всички с костюми. И влизам в една стаичка, 2 на 2 метра. Това се оказва офиса на управляващия съдружник. Сяда човека, говори си един час, почва да разпитва. Най-вече за това искаме да записваме инструктура на истина и аз, и да е си нам, естествено. Да кажем, че не си допадна на зона. Второто интервю в Grand Thornton. Влизам в една огромна просторна стая. Цветя, диванчета, маси, стъклени, прозорци. И се запознавам с управляващия съдружник Мария Костов. При което за мое огромно удивление той сяда, извинявам се, качва си краката на масата, пари цигара и си сипва едно виски. Предлагам и на мен вече 7 часа вечерта само да уточним. Предлагам и на мене едно малко, като ми казва, че това е нещо като традиция в фирмата. Аз мисляки си, че това е поредния безумен HR-ски тест. Естествено отказвам. Голяма грешка, която съзнах последствие. Поговорихме си доста надълго и широко. Един искрен разговор. И естествено, аз веднага приех работа. Така, започнах работа. Ноември 2007 година, мисляки си, че знам абсолютно всичко. Няма какво да ми изненада, свръх подготвен, а въобще, че няма рани. Нали, тия друзи се изпариха за има няма две седмици. Нали, колкото и практически насочено да си мисля, че ни обучението, а то до моменти не, то никога не може да подготви за истинския бизнес свят. И това, което е извън университета. И осъзнавайки това, вече се седнах на задника с извинение. Покрай работата почнах да чета много стандарти, методологии и всякакви такива на пръв поглед скучни неща. Като сега правяки някаква равносметка 4 години по-късно, виждам колко много съм израснал, но и най-вече колко много имам те първа да уча. За бизнеса като цяло и за тази индустрия по-конкретно. Нека все пак да ви кажа нещо и за фирмата. Стига толкова за себе си. Grand Thornton България е фирма член на Grand Thornton International, като няколко бързи факта за нея. 500 офиса в над 110 държави, близо 30 000 служителя и над 4 милиарда приходи годишно. Въобще е една немалка организация. Като логото на Grand Thornton гласи инстинкт за растеж. И въпреки настоящите условия, ние се стремим да се разрастваме по някакъв начин. И това в България се вижда най-вече по броя клиенти, които към настоящия момент мисля, че са над 400 във всяка една сфера от бизнеса.
Също така се вижда от служителите, които са 70. Почвах аз бяха 30-40. Хората са нашия най-ценен актив. Значи структурата в Гранд Ортън е изцяло разчупена и неформално, така да се кажа. Ще дам за пример себе си. Аз участвам пътивно в Олит екипа, аудиторски ангажименти, след това участвам в адвайзер екипа, участвам в човешки ресурси, където говорим за наемане на хора, обучение, стажантска програма и така нататък. Хората ни са сертифицирани по каквото се сетите в областта на одита и финансите. DES, ACCA, вътрешен аудитор, компютърни системи и повечето от тия неща, дори аз не знам какво значат. Сериозно. Много набързо за услугите. Одити и всичките му разновидности, като имаме богат опит по одити по МСФО, по ЕСТРАП, национални стандарти и така нататък, като тук не говорим само за опит на предприятия, а и за всеките договорни процедури, системи и процеси. Данъчни услуги, корпоративни данъци, данък при източника, скучна тема, а тук е вокалът по някои сфери. Бизнес риск, като това е много съвпадно понятие. То включва в себе си корпоративните финанси. Като в България под корпоративни финанси най-разпространени са due diligence и бизнес оценките, но ние имаме когато опит също така. Ledger acquisition, IPO-та и всеки други тем подобни. Други бизнес риск услуги. Не знам това колко е интересно, но ние ще сме на разположение след презентацията и може да си поговорим по-подробно на тези теми. Публичният сектор е доста силно развит при нас, като сме имали редица мащабни проекти, освен за България, така и за правителство на Турция. Ще ви разкажем по-подробно. Това са част от нашите клиенти в публичния сектор, всички оперативни програми, Софийски общини, ФАР, НАП. А това са нашите клиенти в частния сектор. Някои от тях може да са познати. В този ред на мисли, кандидати за аудитори към момента не липсват. За всяка една позиция, която обявиме, пристигат десетки, а понякога и стотици на CV-та. И тук идва тежкият въпрос, как да оцелиш по-добрия кандидат измежду всички стотици. И доколко стандартните HR-ски тестове от сорта на кажете свои три качествени недостатъци или къде се виждате след 5 години, доколко тези неща са показателни за един човек. Това, което ние направихме, създаваме стажантската програма, която едновременно човек има възможност да опознае фирмата за няколко месеца и в същото време ние имаме възможност да го опознаем него, доколко той пасва на тази работа и самочеланията, амбициите. И за тази програма предлагам да ни разкаже един от нашите стажанти. Марк. Ами да ни разкажа за себе си малко, като за начало. Добър ден, аз се казвам Марк Мария Апостолов, ученик съм в 12-ти клас от Пътна международна гимназия Златарски, програмата IB. Ако не знаете каква е тази програма, тя е една международна програма, призната в цял свят, с изучаване на различни предмети. Идеята на самата програма е да подготви хората в университет и да бъдат като цяло. И стажа в Гранд Ортън, който най-много ми даде, беше на насоката и какво точно искам да уча. Което в момента, тъй като завършвам, ми е най-големият проблем и въпрос. Тъй, че хора долу самия стаж ме насочи да се точа в това, какво искам да се занимавам с бъде. Доволен си от стажа. Най-нещо повече да ми разкажеш как ти протече твоето стажанство? Значи, същото първият ми стаж в Гранд Ортън не беше сега, беше преди 10 години, когато бях на 7-8 и фактически се изразяваше в това да чиста офиси да хвърлям буклука.
но в никакъв случай това време не е било загубено, защото това беше една от причините да се върна. Миналата и половината година в офиса, защото имаше много за 10 години. Но, сериозно да кажа, да не си мисля, че това е било едно загубено време в разнася на кафета, даже напротив. За четите 5 месеца, които прокарах в град Тортън, аз се познах с счетоводните и модите стандарти, с оценки и с различните неща, които занимават за самата фирма. Даже колегата тук всеки ден ме турмозеше, като ме изпитваше на работа, на проява, на стандартите и въобще на всичко, което беше част от работния процес. И само това не може да кажеш, Сажа. Нещо по-интересно не може да кажеш. Естествено, не. В филмът с Рока Дня много ми хареса, че както към много всички сега, дето и говориха, екипът е много важен, настроението и така нататък. Това, което ми хареса, че в града Тортън е изградена уникална атмосфера, която предсполагам към работа, към също така, както и за задължение и така нататък. Естествено, най-хубавите моменти бяха извън работното време, с колегите, по тимлидерите, които се бяха освен в България, така и в чужбина. И по някакъв начин мисля, че точно такива тимлидерите сплотяват екипа и след такива мероприятия хората са много по-близки и вече наистина могат да работят много по-сериозно и много по-мотивират. Което всъщност е отдел основно, този може да бъде успели. Поне това е моето. Планите са хубаво нещо, няма спор. Аз да те питам нещо по-сериозно. Ти, бидейки син на човек, който е основал тази фирма, през годините какво ти е липсвало и какво ти е дало това нещо? Че той е градил бизнеса? Да, е много въпрос, защото всъщност, когато всеки започва да гради бизнеса, те са в нашия живот най-важното. И личният живот също много голяма част от него. Но както всяко друго нещо, когато започнеш да градиш собствен бизнес за пример, за постигнеш нещо наистина добро, трябва да го следиш на това. И аз много се радвам, защото наистина не виждам какво ми е взело това, за път баща ми даже като малък. Въпреки натоварната му програма, аз си спомням, че ми разказали, че винаги е идвал по обяд и сме заедно и ме е почтил като малък. Но фактически наистина трябва да гледате да запазите човешкия си облик, когато започнете да видите този бизнес, защото наистина много хора се концентрират главно върху него и могат да оставят си всичко друго към периферията, въобще да се правят за сериозно нещо. Тъй, че аз съм щастлив, че в моят случай цяло нещо не ми е взело, даже този ми е дал ми като щастен, както се вижда, дал ми е избор, възможности и въобще много. Добре. Сега си 12 клас, ще бъдеш обичанен. Какво смяташ да правиш живота си от тук нататък? В момента плановете ми са да завърша училище, да с хубав успех. След това, в момента даже вече реших къде ще уча. В един от най-любимите университети в Англия или поне за моята специалност. Аз съм си избрал финанси и счетоводство. След което ми се иска, след като завърши бакалавърска степен, да направя такава има магистерска, постоянно в Бонд Скул в економическа, това ми е мечтата. След това, естествено, ми се иска по някакъв начин да се запознае с западния модел на работа, с обстановката да излезе в България, да поработи известно време там, в банка, фирма или каквото си е било. И вече някакво определено време, когато се чувствам ясно подготвен и готов да се върна тук, вече надявам се, с нужния опит и качества се могат по някакъв начин да допринеса за растежи на български пазари и економика като цяло. Хубаво си го замислил, но дай все пак да ми обещаш, че помисли по въпроса. Майде, после. Здравейте на всички. Ако трябваше да дам този отговор преди около 20 години, още ще ни бъде много лесно. Ще го отпрятам в казармата, разбира се. Много се радвам, че съм на тази среща с вас. И
всичко това, което до момента тези двама млади приятели се опитаха да демонстрират при вас, не беше от желание да бъдем оригинални. Просто искаме чрез една интерактивна форма на общуване с вас да се опитаме да ви дадем ъгъла на един човек, който може да прави нещо с себе си във времето. И една такава индиректна оценка. Преди да започнем така да се подготвим за това мероприятие, гледахме някои моменти в мероприятия, които са били от този миг до днешната среща. И познавайки някои хора от тях, чувайки техните разкази, трябва да ви кажа, че така вътрешно се усмихвах. Не става прецени, че тогава, когато присъствието на хора, които са близки до някои, е много трудно някой да си измисли нещо и какво ми да лъжи. И за тази това, което ще се опитам да ви разкажа за себе си на времето или на въпросите, които ще ви взехте по-рано в последствие, ги казвам с абсолютно убеденост, че това е истина и че това е наистина част от моя живот. Надявам се, я вече да сте не чули. Имате ли някакви въпроси към мен? Дай ми какво ще кажеш имена. Ще започна от когато бях малък. Ученик, безкрайно обичах спорта, занимах се с баскетбол, с хоки, с плуване, с хандбол, волейбол и всички подобни неща, които може да се сетите. И най-надръжно за самия себе си бях и отличник в училище. Не мога да ви кажа как се получи, може би от природата. В гимназията бях също, може би, отличен ученик, много добър консумолец, занимавах се активно с консумолска дейност, с пълната убеденост, че така трябва да се прави. Ходих и редовно на бригади. Бях член на ученическия комитет. И не мога да си спомня дали отговарях за идейно масовата дейност или за културно масовата. Но понеже тук има един мой приятел от детските години, той би трябвало да се сети, защото той отговаряше за другото. След което влязох в казармата, успях да се уреда в София, за което наистина бях много щастлив, разбира се, с връзки. И мога да кажа, че това беше много пълноценни, много така пълноценни части от живота ми, поради факта, че за първи път тогава и никога повече имах възможност да чета всичко това, което ме интересуваше. Бях си направил една програма мини, прегледам всичко това, което е свързано с френската литература, американската литература, английската литература и така нататък и така нататък. Включително много сериозно чета философия. Разбира се, редовно бях в казармата и ходих по пронто. За моя радост никога не ме хванаха. Казармата за първи път се опитаха да ме вербуват. Може би това би интересно или не. Не. Добре. Да. В казармата също бях отличник по военната и политическа подготовка. Аз бях радист, занимах се с доста интересни неща. И тъй като това става в периода 83-85 година, един ден дойде при мен един от младшите офицери и започна да обяснявам колко е тежко е обстановката в България, проблеми с турците, диверсии, кога имаше изривени гари и всеки такива неща. И той каза, трябва да бъдеш битерен, да внимаваш и ако има нещо, не докладваш. И аз, разбира се, с чистата си съвест този момент казах, да, естествено, ще дам всичко от себе си. След което се проведе още един разговор и той реши темата. Каза, т.е. обърна ми внимание, че трябва да внимавам тогава, когато има хора, които бият, хора, които бягат, и аз трябва да му докладвам. И ако съм съгласен всички тези условия, трябва да подпиша нещо. В този момент той ме загуби. Просто защото самия аз бягах, разбира се, не пиех изобщо, но нямаше как да стана, защото моите приятели. А и също себе си разбира, защото аз бях част от цялата атмосфера. Той ми каза, че имам проблеми. Аз не разбрах защо. Все пак моята връзка беше над него и нямаше как. Това ме спаси. През всички тези ученически години аз имах нагласа да стана дори журналист или всичко подобно, свързано с хуманитарните науки.
но не и с икономика. Имах един разговор с моя баща в края на 10-ти клас, ето той също е икономист, където той ми каза следното нещо. Виж помето, че всеки човек трябва да има някакъв занаят. Всичко това, което ти искаш да станеш, не е занаят. Така че, може би, финансите или щедостро нещо, което би могло да бъде полезно. Не се обещавахме, просто реших да ни дам икономика, като тайни ми сами се обеща, че по това време имаше възможност да се учи журналистика алтернативно, така че почнах икономика, разбираше се да занимавам и с журналистика и може би трябваше да стана икономически журналист. По това време го имаше като специалност, разлика от сега, когато всеки излиза на екрана и говори за икономика. И така и започнах. Приехаме, познавам добър успех, всичко това ми дадаха стипендия. До този момент бях първен ученик, първен отличник и получих стипендия за отличен успех. След първи клас прекъснах. Оценките ми бяха ужасни. Нашите си бяха хванени за главата, казах, това не е нашето дете. Аз, разбира се, започнах да уча, записах се френски език, много ми хареса. И същевременно се хванах да чистя една болница и да бъда спасител по плуване. Започнах да издържам сам, въпреки че нашите ми даваха и по това време достатъчно пари, но аз си да започна своят собствен път в живота. След което продължих и продължихме да чистиме с разни мои приятели. Това бяха трамваи, това бяха тролеи, това бяха влакове. Същевременно лятото ще работих като екскурзовод, водих групи на морето и тогава направих първата си дълга. Не исках да я правя, просто така се получи. Усещаме да виждаме една група деца от Чили, бяха и нямам спомня къде точно дойдоха, в 11 часа и по следващата сутрин трябваше да ги закараме към морето, а те трябваше нещо да си купят. И тяхната ръководителка ми каза, може ли да ми смениш 100 долара, защото тук не ми трябва пари. Аз имах в себе си 100 долара, тогава курсът беше 1 долар, се равняваше на 0.98 стотинки. Тоест, долара беше подходящ. Имах 200 лева, дадах ги веднага. Изпратих ги на летището с полет към морето. Взех 100 долара и ги смених. Понеже един мой приятел ми каза, трябва да си купи джапники от кора там тогава и разни други такива неща. И тези първи 100 долара ми дадах на него и спечелих 200 лева буквално за много време. За една вечер. Сега и дълги печелят за една вечер по 200 лева силно. Така че това беше моята първа дълга и видях, че е много слабо. И някакси тогава в мен се появиха така усещането за бързите печалби и интереса към всичко това, което са парите. Също време продължих да се занимавам с много други неща от тези, които ми ги изборих. Бил съм сетикьор, бил съм чистач, водил съм групи. Като студент никога не ходих на бригада. Причината беше много проста. Тези, които организираха бригадите в икономическия, казаха всички ги, отивате в някакво район на България, ставате сутрин от 5, 6, 7, работите и в край на периода взимат 80 лева, като разбира се хигиените условия, които бяха поставени, бяха отвратителни. Също тези хора се оказа, че в края на този период, бригадния период, изкараха по 230 хиляди лева. Това са далечните 80, част от тези хора не управляват в момента. Не говоря за бягата. И за първи път имах своята активна социална позиция, не казвам политическа, но социална и просто реших, че няма да ходя. Съответно исках да ме изключат втори път, само че аз водих групи туристически към ЦК на Комсомол, не успяха и бях в баскетболния отбор, имах гръб на тема спорта. И така, трети курс, за първи път изпитах усещането, че университет и икономически настоящ, и тогава и икономически институт ми стана интересен, защото почнах да уча финанси, счетоводство и други дисциплини, които са с много тясна специализация. След което
началото на четвърти курс, тъй като аз бях стипендиант в една голяма външно-търговска организация в този период, си прекъснах сладката стипендия 250 лева и започнах да работя на 4 часа от работен ден за 90 лева. Но бях безкрайно щастлив, защото в този период започнах да се занимавам с истинските неща на икономиката, на финансите, на международните отношения, на международните икономически връзки и всъщност бях готов да направя тази жертва със себе си. В момента, в който завърших, си пуснах документите, кандидатствах и се оказа, че 90-та година в периода на прихода съм приет в един университет в Брюксел и аз имам идеалния шанс да замина, като в социален смисъл нямах никакви проблеми, защото имах роднини в Белгия, те ще ме поемат от всякъде и пред мен да стане голямата дилема дали да остана в България или да отида да се докосна на всичко това, което е западната култура, западното образование, западните стандарти. В този период, работейки на своето държавно място, продължаваме да се занимаваме с смешните лъвери. Все случайно ставаха нещата. Първата беше майката на майка и ми уши един шал и ми го даде да си го носа зимата. Видяха ме в икономически и ми казаха, откъде ли той е шал? Казаха ми, купи си на майка. Колко лева? 10. Праса на газар, извинявайте се за това. След което ми казах, можеш ли да мееш и на мен. И в един момент, едни шалчета, които струваха себестойност 2,40 лв., ние почваме да ги продаваме по 10 лева, с етикети, разбира се, и в опаковане. В един момент сестра ми припиши, защото всичките си, по цялото си пельо, дрехи и така нататък, и бяха черни етикетите. А ние продължахме да пълваме едни количества и дойде пролетта. Отивихме на купон, решихме да направим сюрприза на наша приятелка и решихме жартиери. Много сладки. Минавайки по три пазара, нещо почнем да си говорим с купувайки цветя, почнем да си говорим там с някакъв предприемач, който продаваше подобни неща. Ние му показахме жартиерите и той каза, момчета, намерете ми 10 бройки. И което ние казваме, добре, но дългаме. Добре. Намерихме, т.е. сушихме ги. И понеделник го ги носиме и той каза да плащаме ги веднага. И почнем да произвеждаме жартиери. Продавахме ги много добре. Идваше есента, този бизнес за мен ми беше интересен, моят приятел продължи. И сега има много успешен кръстинен бизнес. И след като имах тази дилема, дали да остана тук или да замина, казвам ви го не случайно, защото предполагам, че всеки един от вас има тази дилема за себе си. Какво точно да направи? Нещо, което категорично мога да ви кажа, няма верен отговор. Без да се опитам да ви давам съвети, само го изразявам като гледна точка, дано не прозвучи и цинично, следвайте инстинктите си. Те са, може би, най-същественото нещо в нашия организъм, в нашия мозък, което ни ръководи без да го усещаме. Има една теория в икономиката, където всички тези книги, постулати, диаграми, които четеме, край на края ще се срещат гена на индивидуалния човек или нещо още по-простичко, инстинкт. То ми свързва с природата и то ми води в бизнеса. Надявам се да не съм прозвучал цинично и много просто, но това е още веднъж доказателство за това, че нека да търсиме лесните отговори в трудните въпроси. И така, аз продължих да бъда държавен служител. Имах един шанс, че отказах се да заминавам в чужбина да уча. Просто реших, че България 20 години е наистина някаква неразважена целина. И това, което се случи последните 20 години, не смело мога да го потвърда, като част от моя личен живот, е, че това, което стана в България, навсякъде друга да става в рамките на десетки на стотици години. Моята биография го потвърждава. Почнах да се занимавам с консултантска дейност в България, направих една специализация в чужбина във Франция,
за няколко месеца. И тъй като тогава се сменяше системата от така наречената комунистически икономически модел, ние минахме към западния модел. За първи път тогава се появи понятието капитал. И аз имах този шанс, случайки за няколко месеца в чужбина, просто да опозная тази система, разбира се, изцяло и само теоретична основа, която стана бъдещия модел на всичко това, което са отчети, показатели, критерии за оценка на финансови потоци, дружества и т.н. И тогава смених системата, аз всъщност оказах, че съм с едни гърди напред. След около, може би, 2 или 3 месеца да познавам с тази система на Запад. Най-простото нещо, което може да направя. И станах много интересен, много тесен за моите 24-25 години. Тогава получих за първи път покана от големите аудиторски компании да отида на работа. Просто имах досег от тях. Но за себе си виждайки, не служат много със жаргони, но виждайки един стил на поведение, на дрехи, на вратовръзки, на начин на общуване, реших, че това не е мостя. В този момент започнах да се занимавам с финансови къщи като консултант, след което на 26-7 години вече бях съдружник в такава финансова къща, където преливахме едни пари, по никакъв начин не бих могъл да кажа вече на закон, поради факт, че тогава законодателството беше много умерено и нямаше никакви рестрикции, така както е в момента. И правейки всякакви смени на валути, депозити, фючери и така нататък, просто всеки ден се добиваха едни пари, които в тези години имаха наистина космически измерения. Спомням си един път, се видим с баща ми, той ме вие, отивам да оставя моя син при баба си, при дядо си, да го възпитава по-добре. И от якото ми спадат някъде около 50-60 хиляди долара, просто тогава парите се носиха в джобовете. И той не може да повярва. Той каза, ти правиш престъпление. Викам, не, просто се занимавам с бизнеса, всичко е законно, няма някакви бизнеси. Такива бяха години. След което отговорно за това нещо, тогава вървяха много петролни сделки, не говоря за бизнеса с македонска държава. И по някакъв начин започна да получавам комисиони от големи кораби петролни, които идваха в България, някакви хора ги купуваха. Просто въпрос на контакти, на активност. И в един момент, на около 30 години, аз вече бях с много пари. Продължах да живея обаче някакси без някакви претенции. Живеяхме в пристанен апартамент, имахме две коли и в общи линии с това се изчерпваше всичко, което е доказателство за материално благополучие. Просто за мен в този момент не мисълта за парите, а удоволствието за всичко това, което аз правя, ме караше да се чувствам безкрайно щастлив. След което дойде 1996 година и тогава в рамките на един месец и половина аз останах на нула, пардон, трябваше да връщам 1,5 милиона долара. Много смешна история и това ако с месец ние викаме, не вече трябва да си починем, не може да живеем по този начин. И решихме да раздадем едни пари за управление на други места и връщайки се началото на септември месец, просто всичко беше изчезнало и аз вече бях не на дълги, на къси позиции, трябваше да връщам ужасни пари. В този момент се развеждах. Просто наистина бях под нулата. Не знам, някой дали отгоре ми гледаше и си каза, това момче не може да го оставим, ще го помогнем. И наистина в рамките на около 2-3 месеца имах някакви страшни късмети в подобни такива операции. И аз успях да изчистя всичко. И в този момент бях разведен, имах един син и бях на нула. Имах, разбира се, 2-3 работи, от където изкарвах пари за нормално съществуване. Не се събирах повече 1500-2000 долара максимум на месец. И аз продължавах да си бъда
точно толкова щастлив, колкото преди това. Защото продължавам да се занимавам с неща, които са ми интересни. Казвам го с абсолютна убеденост. И в този момент си дадах сметка за себе си, че в условията на тази виталност, на всичко това, което предлагаше България в тези години, човек рано или късно трябва да се опита да си намери мястото. Не казвам да си го намери, казвам да се опита да си го намери. И реших да се занимавам с най-скучното нещо на пръв поглед – одити. Създадахме с мой приятел немец фирмата и бяхме аз, той и си взехме и секретар. И малко по малко, наистина, тази фирма от двама човека стигна до фирма, която има милиони левове, евро, долари, оборот, има или приблизително към 70 човека персонал и е много успешна в най-различни бизнеси. Това беше най-слабото представяне, което съм чувал за Grant Thornton, за което му водим колегата. Какъв смисъл? Ще видиш. Ще си видиш във пишата така. Добавяме презентацията, не мога да разкажа. И почвайки всички тези неща, които той се опита набързо да ги презентира, всъщност за мен лично се оказа, че тази енергия, която ми дава работата, всички тези неща, с които се занимаваме, значи това са одит, това са корпоративни финанси, това е публичен сектор, това са IT услуги, това са всякакви възможни неща, които нон-стоп те карат вътрешно, имайки тази енергия заряд, ти се чувстваш пълноценен за себе си. Същевременно нещо, което си мисли, че е много важно, не мога да имам тази визия само за себе си. Тя трябва да бъде по някакъв начин преекспонирана с хората, които работят в тази фирма. И затова някак си се опитах да огранича всички тези неща, които са в противоречие с такъв вид фирми като нашата. Например, поглед една одиторска компания трябва да има много здрав ред, много здрава дисциплина, етикет, външна визия. А същевременно, ако човек дойде при нас в офиса лятото, сигурно би си помислил, че това е нещо друго. Страхувам се да кажа, какво точно приличаш. Винаги има чиро, винаги към края на ден, който иска си отваря бутилка, се почерпи и нещо подобно. Нормално ми е, когато се разхождам из офиса, да видя асистент, старши асистент, менеджер, задигнати крака на масата. И никой нищо не му казва на тази тема, защото се мина спи по този начин. И поне се притеснявам, че малко ни се стесни времето. Аз ми се възпредал тук за тази моя биография и бих искал, ако имате въпроси към мене и към тези двама господа, на каквито и да е теми. Благодаря ви. Извинявам се, това не исках да ви го причинявам. Благодаря ви много за презентацията. Мисля, че имаме за един въпрос. Няма желаш тя ще го задам. Как точно ще да създадете грамотка на топли? Какви са така началните точно стъпки на самото решение? Аз ви казвам, че наистина стане малко случайно. Просто занимайки с 1500 неща, ние така не че бяхме създали просто поради факта, че аз самия се занимавах с финанси, счетоводство и с одити. И тя някакси беше част от всички тези алтернативи в този период. И тя просто в един момент доказа смисъла на бизнеса, доказа смисъла на логиката си, доказа смисъла на развитието си. И тя продължи своята дейност. Бих казвам много успешно, защото ние, за разлика от други големи аудиторски компании, ние сами създаваме бизнес. Обикновено при нас това, което идва корпоративно, е не повече от 2-3% от общите обороти. Всичко останало, тези 90 и няколко процента,
идват от нас самите, от хората, които работят в компанията. Този смисъл само да допълня. Да, Grand Orton е международна компания, но това, което може да кажем с абсолютна сигурност и убеденост, че тя в същността си, в бизнеса си, е абсолютно българска компания. Това, което при моите колеги от чужбина много бяха изненадани, че нормално е последните 10 години бизнеса от чужбина вида в България. Било инвеститори, било собственици, било каквото и да било. Оказва се, че ние последните години, също след последните години, вече от много години, успяваме да изнасяме бизнес от България в други държави. Това са Франция, Англия, Израел, Русия, Македония, много. И същото ние работим в чужбина. Миналото години имахме невероятно успешен проект в Турция, имали сме ангажименти в нашия офис тук работи в Татарстан, работи в Русия, работи в Македония, работи на много други места. Така че създадахме един успешен модел, който бидейки международна фирмата, тя успя да изнесе дейността си в различни други места, което е абсолютно обратно на това, което е потока за фирмите, които са в нашия бизнес. Може ли да кажем малко повече за, казахте, че една Русия, за Татарстан, за мен лично тези пазари са интересни, как успяхте да пробиете там? За връзки. По-точно. Много готин въпрос. Ние отиваме в чужбина през нашите клиенти. Тоест, тогава, когато успееш да създадеш успешен модел на поведение и на много доверие между тебе и клиента, и както колегата преди това каза, или ще се опитам да го перифразирам, когато обичаш клиента си, обичаш човек, с който работиш, това винаги рано или късно ще ти даде своите плодове, ще ти даде своите възможности за развитие. Тоест, наш клиент, който започне и стартира, или се опитваше да стартира бизнес, ни покани да отидем с него и да видим какви са възможностите. След което отивайки там, ние бяхме консултанти по сделка, свързана с банка, пенсионен фонд, авиокомпания, летище и така нататък. Тоест, при наличието на други компании, местни, международни, нашия екип успя да отиде на място и да свърши работа, доста за нашия клиент, по повод на техните взаимоотношения от него с местните компании и местните институции. И за мен, така като атестация за нашата работа, беше наградата, която получи от Търстанския президент, която беше на дървена кутия с златни монети и отделно бях на първа страница в вестници, което никога не съм го искал, но така се получи. Thank you very much for your presentation. And before I ask one question, I have to say I'm really impressed by your story. Although you didn't study at American University, I would say that you're an AMBG by heart and by your biography, because most of AMBGers clean during their studies here in order to finish their education, and then after all they end up in consulting or accounting. And my question is, when you started your auditing and finance business, how did you get your first customers? I understand that you had many connections around probably, but usually firms have their permanent auditing houses, not permanent, but more auditing houses that they use constantly. So how did you grab them for your first customers? Thank you. Very easy, with my friends. Как намерихме или как спечелихме първите клиенти? Абсолютно лесен отговор. Просто в всички тези занимания, които аз имах във времето, имах безкрайно много познанства и контакти. И тогава, когато
хората така и че ме търсиха за всички въпроси, свързани с финанси, с счетоводство, с графици, с изграждане на корпоративни модели и така нататък и така нататък. И аз години наред просто не взимах пари за това нещо. Имах си своя фокус и го правих на приятелски начала. И тогава, когато казах създавам тази фирма, веднага ми се обадиха приятели и казаха, искаме професионален отговор да ни предоставиш свързан с нашите въпроси. Аз го направих и казах, да, това и те казах, ние трябва да ти платиме. И аз казах, не, от приятели пари няма да взема. Така че пари ми хубава беше нула. И сега да имам преди след стартирането на фирма. Но този нулев хумор след това се изплати много. И аз ви благодаря. Това, което искам да ви уверя, че ще има вече още една. Така че още раз ви благодаря.